Кандидатът за кмет на Ямбол Димитър Стоянов и кандидатите за общински съветници от листата на Реформаторския блок откриха своята кампания за местния вод в понеделник в предизборния щаб на коалицията на улица Търговска 20. Пред симпатизантите на десницата и много граждани, кандидатът за кмет на общината инженер Димитър Стоянов сподели мотивацията си да се включи в предизборната надпревара и амбициите за промяна в модела на управление на Ямбол. Моето мнение е, че в момента Ямбол е в една изключително тежка кризисна ситуация. Необходима е промяна, необходима е прозрачност, необходим е професионализъм, необходима е толерантност и коректност в управлението на Ямбол. Значи последните няколко кметски мандата, може би последните 4 кметски мандата и общински съвети, работиха изключително непрофесионално, това е мое становище и мнение, изключително некоректно в дебрите на политическото задкулисие, монополното и фирмено задкулисие. Особено към момента Ямбол пак ще се повтори в изключително тежка ситуация. Хубаво е това, което е направено, но считам, че приоритетите, които трябваше град Ямбол да спазва, не са изпълнени. Именно това е огромният проблем, че се направиха много неща, доста неща, не бива да ги отричаме, но с много пари. Тоест за тия пари трябваше приоритетите да бъдат решени, поставени по друг ъгъл, по друга последователност и за тези пари трябваше да бъдат направени още много повече неща. Примерно аз не мога да възприема, че ние можем да се радваме на един красив, хубав център, хубава градска градина, а града да няма пречиствателна станция. На края на този месец ще бъде спряна изпълнението на пречиствателната станция. Аз преди няколко дни посетих станцията, в основите е. По този начин ще останат заровени 50 милиона в карбона, хората ще се останат с старите канализации. В момента смет се излива, помия в река Тунджа, която поради това, че канализацията не е довършена. Тоест, с това искам само да подскажа, че преди всичко трябва да се гледат хората, приоритетите на хората, а не това да покажеш колко средства си усвоил, колко неща си направил, така показността, хвалбите са нещо, на което аз не споделям, защото те преди всичко не са насочени към хората. Инженер Стоянов коментира и взаимоотношенията между общинската администрация и общинския съвет през последните години. Много има да се желае по отношение на взаимоотношенията между изпълнителната власт и общински съвети. Сега последния общински съвет и изпълнителна власт е една пародия на две власти, на изпълнителна и на, да речем, законодателна, които биха могли да съдействат и които биха могли да реализират и наистина да изведат Ямбол в челните редици на развитието на градовете в България. Изключително некомпетентност и професионалност в общинския съвет, изключителна арогантност и изключително високомерие от страна на изпълнителната власт в лицето на кметската управа, и с което ще приключа в момента град Ямбол едва ли не я превърнат в една, както да речем, колониална брънка на една политическа партия, която всяко едно назначение, дори като една обикновена чистачка, минава през политическите кабинети на хората, които владеят властта в Ямбол, защото аз не споделям. И не споделяме това, че в момента листата на ГЕРБ е съставена само от директори на предприятия, и то, забележете, директори на държавни, на общински и на всяка вид предприятия. Не е случайно хората се държат в страх, да се държат в подчинение, защото аз не споделям в съвременния 21 век. Хората трябва да бъдат свободни. Именно това трябва да се причупи. Необходима е промяна на Ямбол. Председателят на предизборния щаб на коалицията Светла Неделчева представи кандидатите за общински съветници в предизборната листа на Реформаторския блок в Ямбол. На второ място в листата е Светла Неделчева, магистър по право, семейна, църковен настоятел. На трето място... Това е госпожата. На трето място е Стоян Стоянов, специалист в област енергетика. На четвърто място е Павел Додов, бизнесмен, доктор по икономика, семейен, роден в Ямбол. На пето място е Костадин Костадинов, специално стопанско управление. На шесто място е Петър Инджов, финансов специалист в строителна компания. Тук е господин Инджов. На седмо място е Боян Парушев, менеджер на компания за дограма. На осмо място е Атанас Димов, лесоинженер. На девето място е Иван Иванов,
специалност публична администрация и втора специалност сигурност в публичния и частния сектор. На 10-то място е доктор Нели Канева, ветеринарен лекар, управител на частна клиника ветеринарна. Кампанията на реформаторите в следващите седмици ще заложи на директния диалог с хората. Предвиждат се ежедневни срещи в различните квартали на града, посветени на конкретните проблеми, възможностите за адекватни решения и приоритетите в управлението. Истината е, че в града липсва ефективна икономика. И поради тая причина това провокира у мен желанието да помогна с каквото мога, за да може града все пак да се развива, да няма безработица, фирмите да просперират, защото просперирайки с тези фирми, те ще раздават достатъчно добри работни заплати, ще се повиши икономическото благосъстояние на населението и респективно на всеки един бизнес ще върви. А какви са възможностите на местната власт, за да предостави тези условия за развитие на икономиката? Първо, местната власт би следвало да процедира с прозрачност в управлението си и да разпределя ефективно бюджета си, за да може той целенасочено да отива към съответните групи, за да могат те да се възползват от възможности, които им се предоставят. При това в града би следвало да има прозрачност и посока усвояване на европейските средства, за да могат града ни като цяло да получи възможно повече такива възможности, включително и предприемачи, млади, начинаещи, които търсят своята изява. В противен случай виждаме как малото население бяга от града. За нас това не е угодно, както и за всички родители в този град. Най-важното е младите хора да останат тук и да има работа. Както гледаме, навсякъде каза, че има много проблема с младежката безработица. Бих казал, че в Ямбол младите хора това би го задържало. Знам, че има доста работни места, но може би все още не са заети правилно, считат, че не са добре заплатени. Трябва да се повиши по-добрите условия на труд и общината по този начин, нейната роля е да помогне самите предприятия да се създаде по-добра основа за развитието на малкия и средния бизнес. Приоритетите бяха изключително така объркани и сега трябва след подробен анализ и от обстоен анализ с финансовите средства, които разполага общината, с които могат да бъдат привлечени, да се направи така, че да се тръгне от някъде и да се започне една последователна политика, която в един мандат не може да бъде приключена. Тя е въпрос на няколко мандата, но моите амбиции са сега да бъдат поставени основите на това нещо. Първото основно нещо, което така отделям изключително важно място, това са децата, подрастващите и хората в неравностойно положение. Към момента град Ямбол не полага никакви грижи за подрастващо поколение по отношение на спортна дейност, на възпитание и на всички останали неща. Една от моите основни амбиции е децата да бъдат привлечени за спорт, не толкова активен спорт, колкото към възпитателен спорт, а това може да стане чрез изграждане на помощни спортни стадиона в трите комплекса на Ямбол. Следващия важен приоритет, по който трябва да се работи, това е здравеопазването на града. Задължително е град като Ямбол да бъде изградена една модерна болница с една модерна апаратура, за да може населението и областта да бъдат успешно лекувани, защото хората са казали здрав народ, здрава политика. Това е следващия сериозен приоритет, който аз така виждам в града. Друг изключително важен приоритет на града, това е бизнеса, развитието на бизнеса, работните места. По отношение на развитието на бизнеса, аз виждам да бъдат привлечени нови инвестиции, главно в областта на машиностроението и на няколко площадки, които в Ямбол са готови и могат да бъдат привлечени западни инвеститори за откриване на нови работни места. Но и сегашното състояние не е толкова зле, отколкото трябва да се помогне на бизнеса да се възстанови, главно с неговата инфраструктура, с довеждащите съоръжения, с инфраструктурата и да им бъде помогнато по отношение на решаването на техни основни проблеми с тяхното развитие и усвояване на европейските средства. Професионализъм, прозрачност, коректност – това са принципите, на които залагат кандидатът за кмет на общината и кандидатите за общински съветници на Реформаторския блок в предизборната кампания, но и след местния вод.